Здравейте, приятели! Сега ще снимам на Асфалт 8 втори епизод. Както помните, миналият епизод не знам дали ви е харесал, но не знам, дано да ви е харесал. Хайде да започваме. Аз поиграх малко, там обнових колите. Сега ще започнем от вчерашното, защото там, нали, с една звезда завършихме, защото завършихме на 5-то място и така. И да, нека да почваме. Играта ми хареса, затова вчера снимах на нея. Чакайте да преместя. Не знам как се казва програмата. В Токио сме. 3, 2, 1 и почваме. Ще ги отдухаме хора. Този път съм с музика или не музика, не знам, да. Пуснал съм звукът, защото така повече ми харесва. Блъскал съм се там, защото съм я играл и друг път, но на таблет. Това. Олеле, направо го размазах. Олеле! Хора, аз ги чупа подред, бе. Охо! Това е страхотно, хора. Чакай да... Сега ще ви покажа едно яко нещо. Подаръци за Коледа. Супер! И им щупихме подаръците. Предлагайте игри в коментарите, на кои да снимам. За телефон Android в Google Play. Които не се плащат поне. Там може да си ги плащам игрите, защото съм от хубав телефон. И сега ще ми тръгне. Затова предлагайте и за купуване и за така. Охо! YouTube каналът, както знаете, ми от вчера и се размазах като... Не знам какво... Охо, и то се размаза. Супер. Ще ги минем. Олеле, не бе. Трябва да внимаваме за коли, защото ще се блъснем и пак ще отидем на последно място. Като вчера, нали помните? Първо на последно. О, добре, че минах от тук. Не. Какво тъй? Стига, бе, сега на трето място ли ще завършим? Уау, какъв е този робот? Давай. Не, бе, как? Защо минах от тук, хора? Много съм глупав. Тъп по-точно. Няма да казвам така мило, защото глупав е смешна дума. Тъп е думата. Малей! Приятели, тук става яко. Големът ми къркори. А тук що яро. Давай. Хора, финиша. Финиш. И с дрифт ще го завърши. Завършваме първи, приятели. Супер.
Сега след това, като направя тази поредица, защото нямам чак толкова памет на телефона, ще почна да снимам на Gangster Vegas, една игра, която ми привлече също вниманието. Чакайте, извинете. Чакайте да си апдейтнем играта. Аз па играта, колата. Готово. И пак да почваме. Това ще ни е сега. Пак ще е това за клипа и след 1-2 часа пак ще снимам и не знам, след колкото и да е. Не, ще трябва да снимам на Don't Touch the Spikes. След този клип ще снимам на него. И не знам, ще видите всичко. Ще ви покажа още от играта. Аз се развих още, защото играта ме кефи, значи, че не мога постоянно да снимам. Ако можех, да, ще я да ви покажа всичко как играя, но самица ми си играе така и поигравам по-малко и така. Сега по принцип играя FIFA 15 на PlayStation. Долу в коментарите, ако можете, напишете програми за PlayStation 3 за снимане, ако знаете да. Тия тук са се батяките коли. Така бе, много съм. Не съм ли прав? Как викам, не съм ли про? Аз съм на 3-то ниво. Не бе, какво е това бе? Не. Така бе, паднете долу. Още по-добре. От цакато взема нитрото. Не бе, какво правя бе? Хора, излагам се. 6-то място съм. Бързо. Трябва да наваксам, хора. Не може да се изложа на 5-то място. Или 6-то, или така. Ще трябва да завършим на поне 2-то. Минимум 2-то. Давай. Не! Упинга щеше да ми изкара на... Не! Супер. Не бе, как така бе? Хора, губим тази игра. Не можем. Следващия епизод ще пак на тъпото ниво, защото трябва да завършваме на хубави неща. Сещате се, нали? Не, фак. Защо искам да минавам като добрите хора? От тротуара. Изтръмно. Съжалявам, че се яви това. Това беше за паметта, сещате се. Clean Master имам и ми се появява. Така. Поне няма да завърша на последно място. Давай. Колички не ми преда. Сега трябва да имам дрифт. Това е. Давам. Не. Завършихме втори, хора. И от тук дрифт. Втори. Другата игра ще си... Не, няма да го изиграеме. По-напъм ще се върнем за... Не, ще го изиграем. Всичко ще е на 3 звезди, хора. Съжалявам, че ако не ви харесва така, пишете. Ако не искате да го изигравам отново, просто пишете в коментарите долу.
В коментарите може да си... Не, няма си пиша в Фейсбука. Сега ще ви покажа да... Сега пишете в коментарите да апдейтвам колата или да тази кола да я апдейтвам или да купа тази следващата. Ще ги купуваме подред, защото аз така обичам по принцип. Това беше всичко от мен. Дано да ви е харесал втори епизод на Asphalt 8. Ме ми харесва уникална играта. По-натам като я превъртим играта, ще снимаме на игри като Gangster Vegas, може да си сваля Star Wars и още много игри. Довиждане от мен и се абонирайте за канала. Ако ви е харесало видеото, натиснете лайк и се абонирайте за мен. Чао, чао!